си ти. Мислих как светът с теб да промени. Беше с мен, но спря. Не те видя. Знай, всеки има път. Трябва сама да продължа. Знам, че до сега силна съм била. Вярвам в това, няма да спра. Искам това пак да изгоря, но да разбера любовта. Край на работния ден. Краниста Пешо решава да си почине директно в кабината. Красота! Седи си, почива си. Оп, бамнал 100 грама. След това решил да удари още 200. Минало се на минало време, кръкнал още 100 така. Станал му толкова хубаво, че изобщо да не слиза, за да не му се налага да се качва на другия ден. Така и заспал. 8 часа сутринта на другия ден. Да слиза долу за чиста вода си е направо самоубийство. От кабината оглежда цялата територия долу, вижда пазача и му крещи: «Ей, Кире!» От пресъхналото му гърло обаче не излиза глас, но слава Богу, пазача го забелязва и започва пантомима. Краниста, изобразявайки ходиш човек на пръсти, шепне: «Отиди!» Пазачът кимва. Краниста, потривайки пръсти, шепне: «Купи!» Пазачът отново кимва. Краниста показва две. Две! Кирчо пазача кимнал. Краниста рисува силует на бутилчица с бира. Следва ново кимване. Краниста, духвайки невидимата пяна, шепне: «Бира!» Пазачът пак кимва. Пешо Краниста, потривайки гърлото си, шепне: «Да разквася!» А Кирчо пазача отново кимва. След това си затваря очите с шепи отгоре и ги отваря. Затваря, отваря и гледа въпросително Краниста. Поудял Краниста, зъл като куче, слиза от крана, нахвърля се на пазача и казва: «Да ти се навиди! Помолихте! Отиди! Купи! Две бутилки! Бира! Да разквася!» А пазача казва: «Всичко ти разбрах, просто уточнявах. Тъмно или светло? Тъмна бира или светла?» Здравейте,
момичета, започва новия политически сезон. Ох, как се събудих. Ма това не бяхме ние, нали знаеш, това беше един друг бенд. Така ли? Ами, така. Боже, как се зарадвах! А, не, аз точно така да го изчистим. Ма моля ви се, трябва да смениме жанра, за да мога и аз един ден да стана политик. Ами, ти ще станеш ли по-висок? Ще смениме жанра, ако станеш ли по-висок. Не, няма да стана по-висок. Да. Добър вечер, скъпи зрители! За мен е удоволствие да ви представя картините на Мария Христова, позната от Нарисувай шедьовър с Мария Христова. Картините са с заглавие Венецианска маска 1 и 2. Сега, аз малко гадая, де, но предполагам това е Венецианска маска 1, а това е 2, но може и обратното де. Имаме също и картина с заглавие Жена с домино. Това, което трябва да знаете, Мария е магистър по лайфстайл с журналистика в Софийския университет. От малка се възхищава на творчеството на Владимир Димитров Майстора, а на 14 години започва да рисува негови картини и оттам се ражда любовта и към рисуването. Нека да я видим. Здравейте, аз се казвам Мария и може би ме познавате от Нарисувай шедьовър с Мария Христова. За съжаление, заради пандемията, в момента моето арт-студио не работи, но се надявам с нови сили да започнем. Иначе аз от малка обичам да рисувам и много се наслаждавах на творчеството на големия, великия Владимир Димитров Майстора, който беше моят първи учител в рисуването. И от тогава се запалих по скиците с пастели. Това ми е едно от любимите неща да рисувам с пастели и с моливи съответно. Затова реших малко по-късно да кандидатствам и в художествената гимназия и там завърших графика. След което обаче живота ме поведе в друга телевизионна светлина и дълги години работих в различни телевизии, но творчеството не спираше да ме преследва и просто аз исках да продължа да рисувам. И по този начин всъщност се роди идеята за моята първа изложба Венециански маски, която беше в Галерия Европа тогава и имаше така да се каже добър отзвук за изложбата. Но аз реших, че това не ми е достатъчно само да рисувам, но искам и част от нещата, които съм научила, да мога да ги по някакъв начин да ги предам на мои ученици. И след няколко години реших да правя така наречените студия, свързани с рисуване и вино и съответно Нарисувай шедьовър с Мария Христова се роди по този начин. Затова се надявам в много скоро време да започна отново да рисувам заедно с вас, с нови посетители, които ще идват в нашата обновена галерия и ще можем да заедно да пресъздаваме различни картини. Това тук зад мен са част от нещата, които сме нарисували заедно с мои ученици от галерията. А напоследък започнах така да се запавам все повече и повече в графичните техники. И тук може да видите една от най-новите ми картини, която е която представлява жена с шапка. Казва се в очакване картината. И беше вдъхновена от един есенен ден, в който аз видях една жена. Така много замислена, седеше с една голяма широкополова шапка. И това ме наведе на... това ме доведе до тази картина. Тази пък картина тук, малко по-отгоре, ако можете да я покажете. Тя се казва Усещане. Реших да избера черен картон и отгоре съм рисувала с сух пастел, с въглен, с молив. Това са такива доста модерни, така да се каже, графични техники, които използвам. И това е всъщност моята следваща идея. Тъй като през годините съм участвала в доста общи изложби, под наслов наследство в една чудесна инициатива за млади таланти Inside Arts. Сега се надявам за в бъдеще, когато нещата се поуспокоят, да мога да направя и още една самостоятелна изложба.
която най-вероятно ще бъде свързана повече с мои графични работи, защото аз се усещам по настоящен повече график, отколкото живописец, но картините, които ще покажа и ще може да видите в студиото, всъщност това са мои живописни платна от моята самостоятелна изложба. Благодаря ви. До скоро. Поздравления за Мария Христова, а сега е време за рубриката Отмъщението на Бенда! В рубриката Отмъщението на Бенда поканихме Лазарина Желязова. Тя е родена в София, като през 2007 година завършва кинезитерапия в университета в Валенсия, Испания. През 2010 година завършва комуникации и публично говорене в Мичиган, САЩ. Говори испански, английски, италиански и френски. След 12 години живот в чужбина се завръща в родната си страна. Твореца в нея излиза на преден план и през 2014 година основава бранда за дизайнерски кожени аксесуари и чанти Underground Oasis. 2019 година е водеща на предаването Изборът по телевизия Българе. От 2018 година ежеседмично и доброволно помагат със съпруга и в комуна за борба с зависимости. Обича хората и искрено вярва, че най-доброто предстои. Здравей, Лазарина! Виж колко божествено. Така е. Да. Какво ще правим Вени днес? Какво ще ме мъчите? Ами ще станеш част от бранда на Лазарина. Може да те вземе като дизайнер на обеци. От едно известно време си търси асистент. Да, по-скоро като асистент. И много така горещо ми препоръчаха твоите умения. Така благодаря ти на мен. Според мен много ще ми отиват обици. Ами ти си особено... естет. Не, че ще ти отивата, нали? Можеш да съчетаваш цветове с ръчен си в ръцете. Чакай да е само как. Обещавам ви, момичета, след това ще бъдат почистени старателно. Не готов съм за... не е рекламно въобще. Готов съм за европейски евродепутат. Джендър. А, не. Добре. Какво трябва? Как стават тези чудеса? Наистина са ти много красиви обиците и чантата, която видях. Това също ти си го правила, предполагам. Така е. Прекрасно е. И къде се крие тайната, Лазарина, в това да създаваш такива прекрасни неща? Тайната е една и само една. Уху. Каква е? И то е да правиш това, което, за което си създаден. Извинявай, това, което обичаш. Да. Това, което ти е дадено, да го развиеш, да не се опиташ да бъдеш нещо, което не си. Много благодаря хубаво. Ти, каза истината ми в очите. Това беше последното шоу тази вечер. Съжаление, това не е моето призвание да съм повече. Така е, за това вземи си за наята моето... в ръце и започни да се това споряваш. Заваляне на кътници ли е? Така. Разказвай, от кога започна да се занимаваш с тези неща? Защото предполагам това... Не си завършила техникума по кожени изделия. Е, нали чула на не, то е много интересно, че аз съм завършила официална колега? Професия, която е рехабилитатор. Че това ти казвам. Ама не, то пак е работа с кожа. Така ли? Дайте да правим. Сега, откъде започваме? Рехабилитатор. Така, да кажа първо, че да. това е специален вид кожа. Малко по-различен прочит на материала кожа, защото използвам агнешка кожа. Тя е доста финна. Да. За да може от това нещо... От това както успокоява. Това нещо... Между като другото, бебенци. Между другото казва, че тези обици са антистрес. Верно. Сядаш си в офиса, почваш да си работиш. Си, някой като е особено за предаването и обици. Според мен на ваши ви отиват. Бенето, я, виж, служи я, си така. Виж, да, антистрес. Да. Така. Но те си имат и име. Колко време е... Отнема? Отнема, да, за да изработиш
Прямо един чифт обици. Ами ето аз мога да покажа как... Първо, сега не съм донесла цялата кожа, защото да. То прави една селекция, прави едно море от различни кожи, за да избера нали, цветовете. И се започва едно кроене на такива неща, които са като триъгълничета. Но а те не са залепени? Не, разбира се, не. Така? После едно по едно, всяко едно се взима и се реже. Едно по едно? Едно по едно, всяко... А, те не се продават така? Ами ти трябва... Не. Не, не. Ето, това е което ще правиш. Няма кулвер. Всичко е с ръце. Сега нали разбирам защо жените се занимават с гоблени. Това голямо търпение трябва. Да. Аз съм нерва. Хайде да не режем това, което няма, е готово. Няма. А тази ножка не е ли много голяма? Той дали ще може? Голяма е, защото по принцип кожата, колкото и тънка да е, тя е доста жилава. Понякога път дори се реже по-трудно финна кожа. И трябва да е много, много наточена. А дали да направи разрез? Малко ме съмнява. Аз затова съм дава тук такива... казва се човек, инвестираш това, което можеш да загубиш. Точно така, да. Така, значи, не инвестирам в теб, слушам това, ви, което да. Можеш да загубиш. Давайте да създавам. Ето, да знам, създавам. Нетърпение. Да, да създавам. Едно по-светличко, за да можеш да виждаш, защото с черното е по-тълно. Оставам ножицата, само... взимам и какво правя с това сега? Така, ще покажа с лявата, защото това е моята силна. Не съм левак, левичар. Добре. Нека да е ясно. Левичар. Ето, посоката е такава. Тоест, ти като вземеш, да, вземи си в дясната. Така. Така, и ще режеш ето така лентички. Лентички. Ето така, виж сега. Аха. Много е лесно. Вие сте с предаването труд и творчество. Не, напротив, вдъхновение. Ще правим ли състезание? Не. Колко ресни трябва да са? Трябва да стигнат ето така до края. Защото след това, като хванем... Вие сте с многочасовото предаване. Вижте сега какво трябва да стане и това нещо. Но за да се получи увиването, трябва да е нарязано почти до края. Ето, готов съм. Много се бавиш. Да. Да. Така, това е... Това не е за нереваци като мен, това е голяма играчка. За това на въпросът колко време отнема... Да, разбрах. Аз вече ползвам машина, защото съм го правил хиляди пъти. Така ли има машина за тези неща? Ето я машината. Лявата ми ръка. В един момент вече... Ще панеш тен до багините, то ти е... Ето така. И реално в един момент, аз като съм свикнала, мога да... Дори да не... Така. Да не се фокусирам толкова. Добре. И когато направим тези ресни, защото тук ми казват колегите, че 2 минути имаме още. О, добре. Когато ги направим какво следва, тези? Следващата стъпка каква е? Следващата стъпка е, взимаме ето това нещо. Абсурд да го направи. Така. И с него правим... Който и бе? Дупчица. Оле, аз къв съм кьоръв. Много лекичко правим дупчица. Да. И така трябва да направим на всичките. Аз ще ти дам на ти да си направя. Дай на едно да направя. На това, което да. Можем да загубим. Да. На нещо пак, дето може да се... Ама да не целиш директно по ръста. Ама теб ти треперят ръцете ли? Не, аз не виждам. Да, ама ръката защо ти трепери? Е, как ще трепери? Ето, виж. Аха, неуверен изглеждаш. Обаче света ти отива. Как? Ме храниш само. Свободен ли си? За малко, на косъм бях. Добре, пробил съм дупката. Пробили сме дупката, взимаме кукичка. Кукичка, да. Медицинска. Важно медицинска? Е, еми, за да нямаме... Възпаление на... Да. Не става ли от аз имам за риба, като ходя? Точно така си мислиш, че ти кажеш. Да, те, между другото, са подобни. Може да направя серия луксозни... Тя ми знае клишетата, между другото. Да. Луксозни закачалки за въдици. Ето така се отваря това нещо, тази кукичка. Затова е... Боже, колко играе това. Ами така е. Но пък е всяко едно... И после всяко едно трябва да се пъхне вътре. По време на анонса видях една голяма стена от обици. Всичкото това е минало през твоите ръце. Браво. Браво. Страхотно си. Жестоко си. Еми успех ти пожелавам, понеже това не е за... Толкова кратки предавания като нашето. Ми хората може да харесат, предполагам, че има страница. Според... Да, кажи къде да те намериме. Underground Oasis е бранда и Facebook. Okay. Може да гледат. Знаете ли защо? Защото така ставаме приятели. Така ставаме приятели. Точно така. Именно. От мен пазаруват моите приятели. Така че търсете във Фейсбук. Приятели, да си помагаме. Благодаря ти, Лазарина. Много любов ти пожелавам. Знам, че си привърженик на любовта. Така е. И хубавото предстои. И много хубавото... ми харесва. Да. Да. Ме поканихте.
А ние с вас ще се видим веднага след рекламите.